И Коста пече, сега ще играем малко УХЦ с Марта БГ. UHC. УХЦ, сета е. И да, сега, какво трябва да се прави така? Като предното, не? О, това е много яко. Какво е? Майко. Какво е? Значи, това е на Соник. Означава, например, айрон, ако си изкопаш айрон с каменна кирка, айрон не трябва да се пече и направо ти го дай като килчи. Какво? Дава ти го, нали, като намериш айрон, Да. нали го копаеш? Да. Ами, и нали ти се излиза купче. Да. И на то ще се излезе си едно опечено. Яко. И тако, и нали дървото ти се чупи, като го чупиш с ръка, се чупа едно по едно, после като се крафни с някаква брадва, като чупиш едно блокче, то пада в цялото дърво. Ти е яко. Ми да. И това е Sonic UHC. УХЦ. Аз като стримам, ще му викаш УХЦ, като качваш, ще му викаш UHC. Да. Сега докато си скупай малко дърво, да направя 15 дърво и ще взема някаква храна. И отиваме да купаем. Айде и после ще играеш малко. Ай, стани малко. Ай, чакай, че Матия, аз умирам, че. Що? Нищо, тъпите скелети. От това? От някъде имам някакви бутушки. Него ти ли се вземи един душ? Ай, чакай малко. Казах ти, Матия снима в момента, не може. Какво Матия? Снима! Да, аз умрях. Няма. Кой играете, бе? Майнкрафт. Кой сервер, бе? Дясната... някакъв... UHC. премиум. UHC. Ко? UHC играем. Премиум ли? Да. Да. И двамата ли сте с премиум? Да. Нямате ли трети? Не. Fuck you. Искам и аз. Той затвори. Посадна. Но изобщо. На мен го можеш, бе. Еми не. Айде. Вие се изкъпи. Добре, Матея, ай чао. Ще затваряш ли? Ей, като се скъпи, после ще звъна. Окей. Ще свърши клипарите. Тук няма ти затварям да не ти спре клипа. Да, добре. Ай. И сега останах сам. Трябва да копам. Нямаме храна. Да. Това е много яко. Ето там на света. Ето и ще го нарича Гоша Христов, ще го убием първо него. Малко лагва заради клипа. Да. Това, с което говорих, сега беше лайк на БГ. Може да се обърнете към него. Линка ще добавим в описанието. Както и ще добави IP към сервера. Но той е премиум. Така че който има премиум аккаунт може да влиза. Да, сега се нахраним, да. Ще убия още една-две прасенца. И ще слизам да пая. Охо. Не знам защо написах сега. Ти много яко. Не, ти не. Ай, толкова ще ми стигне.
Добре, и да, сега скрафна... Не, по-скоро... По-скоро ще направя една лопата. Извинете, ако се чувам тихо, просто е късно и не искам да преснявам седите, включително и обратно в съседната стая спи. И да. Долу в коментарите може да пишете на какви игри да играя, но и аз ще ви отговарям естествено. Да не мога да ги играя първо. Да не са ми твърде тежки. Повечето ще мога да ги играя, защото и лаптопа ми скоро ще е готов. Бях го занесъл на ремонт. В момента съм от един глупав компютър. И да. Сега намерихме Ирон. Да, супер. За какво сега крафтнах сега? И дами и господа, аз съм твърде умен просто. Нищо. Да, ето верно, че мачен ми каза. Ще да се крафтнем сега. Ще имам тъмъни за меч. Много мразя да фейлвам. Чакай ще си играе направо тъй. Така. Няма ми трябва. Ще стая брадвето тук, аз тъм кирка да гони. Въобще не знам за какво ще направих. Да ми за сега ще използвам нея. Вече ако намеря Iron нещо от сорта, тогава ще използвам съответно Iron Gear. Не, даже ще използвам, ако намеря нещо, което не може да не мога да щупя с стонкирката. Като например Gold, Diamond. Веднъж ми се беше случило да намеря първо Diamond при Iron. Но и са фил на гадната намерих ти, но след ти паднах в лава. Да, няма за какво да ви го казвам, вас кога интересува. Да. Ще направя една стълбичка. Не знам дали казах, че петуши е в описанието. Най-вероятно съм калма, не помня. Пипито е готов, на лице. Трябва да се почна да се оглеждаме за никове. Но ще е тролърско, най-вече ако сега както си купая падна в лава. Или нещо от сорта. Да, тук има най-различни видове ухица. Например има едно Flower Power, където трябва чупиш цветя. Да. Чупиш, да. И от тях се падат айтеми. Ще чупим секирката. Добре, ще си крафтна. Не искам да си хабя Iron кирката, защото тъй като гледам много Iron няма намерим. Може да се чупя той. Така. Очудвам ме, че още не ми е взял нито едно хънгър. Че ще ги щупя с... Той. Честно казвам, не знам защо ми е cool. Там ще да дигна малко лево. Добре, един се екзекют на лава,
третия от Крипър. И втория от Крипър. И третия току-що видяхте от зомби. Ще бъде хубаво да победим. Лапис. Си дам всичко от себе си да победя. Просто въпросът е, че нямам много време. Защото е много късно вечерта. И ако някой от нашите ми каже да ставам, ще трябва да се екзекютна. Ще качвам клипове и на LOL, просто сега всеки клип, който направя, нещо ще стане, ще са фейлни. Иначе 2 клипа бях подготвил, но не ще, нали, зато и реших днес да го дам на Майнкрафт. До Bedrock сме, което значи, че може да стигнем. Iron, супер. Gold. И сега ще използвам тази кирка. Добре, стълно пак ще ми се щупи скоро. Няма проблем, има много. Тук е една рандом копка. Ако намеря диаманти, може би първо ще направя кирка, защото ми е по-важна. Не кирка ми. Чудя се какво да направя, защото мен всичко ще имам нужда от всичко. Броня, от кирка, от меч. Много неща. Ще видим, може и да не направя. Като намеря даймонд, просто ще го запазя и ще чакам, ако намеря обсидиан, ще направя кирка. Ще направя една enchantment table. И да. Следващия клип, който ще направя на Майнкрафт, има някаква вероятност да е в Eternal Log. Аз пуснах кандидатура, но не се знае дали ще ме приемат още, защото онлера на сервера, този, който ще избира дали ще ме приемат или не, има проблеми и си беше чупил ръката там. Да, и още не се знаете, трябва да се оправи. Аз не знам дали е в състояние да влезе в Майнкрафта, камо ли да се занимава с мен, и дали съм прият, дали не. Да. За сега вървим да добре. Нямам идея, що го направих. Имам 4 голд. Какво може да се направи? Май нищо. Една кирка може да направим. Чесо. Чува се на какво беше звукто й. Да, че видите ли това, винаги означава лошо. Те чуете нещо течащо толкова надълбоко. Бягайте. Той го знам от личен опит. Веднъж взех да проверя и взех, че умрях. От тъпата гадна лава. Фак. Ето. Видяхте. И набързо ще да умра. Че да видим сам нещо. Diamond. Ето. Охо, че много. 5. What the?
What the heck? Добре, за първи път ми се случва на охица да намеря толкова много Iron, да. Diamond, в смисъл на едно място. Аз съм намирал и по повече, по 10 блокчета на едно място, но не и на охица. Ще видим сам, рандом копка някаква. Да, защо пък не? Може и да отидем да направя портал към мен, да ако намеря обсидиан. В смисъл, то обсидиан лесно ще намеря, ама на мен ще ми трябва вода. За и лава да се направя обсидиан. Писна ми да се правя постоянно. Ще направя направо две. Една такава. И една такава ще направя. Не знам за сега, не съм ползвал много голден неща. Да. Главно, защото бързо се чупят. Естествено, те много бързо чупят неща, ма вижте за има по-малко и минута се щупи. Да, ето що не трябва да се използва толкова много голден айтеми. Лол. Охо. Че ма нерви. Добре, не е добре още. Само 10 айрон. Мисля, че може да се ползвам по-често Iron кирката. Поне още едно такова да намеря. Още 4 Iron, ако намеря там 3. Ще почна да си използвам Iron кирката по-често. Добре, охо. Big Bomb. Скоро ще умре. Не знам как се е свалил толкова много сърца. Не ме интересува, честно казвам, но е важно да е, че ги е свалил. Какво е това? Фак. Да се крафна бързо един дъмамеч. Не! Да, и това, дами и господа, беше края на този клип. Дано ви е харесал, абонирайте се, лайкнете клипа. Не че задължавам или нещо, просто ако искате, ако ви харесват клиповете, които правя. Пак казвам, ще почна да снимаме на лол. Само че нали казах, че се фейлват тия неща. Клиповете, не тия неща. И да. Ще почне поредицата на CSGO и там вече за други игри, ако искате. Ми пишете да почвам, пак да кажа. В коментарите. Абонирайте се и за лайка на BG. Също може да се абонирате MartBG. Ще му оставя линка в описанието. И да, това беше.